Проба. Здравейте от нас, Б-клас. След 12 години учени в края на нашето пътешествие, сега искаме да ви споделим 12 истини за ученик. В първи клас много плашещо нещо беше първият учебен ден. По-плашещо обаче беше вторият, защото си без мама. А когато ни питаха какви искаме да станем, казахме астронавт, учен или актриса. Втори клас най-трудна беше таблицата за умножение.